Започва темата на Нова. Тази седмица с Надежда Озонова. Наричат го лорд Бризби от Троян. Вдигнала от руините цяло село в Стара планина, направила училище и дава стипендии на талантливи българчета. Той е част от английския хайлайф и съветник на кралицата, но с повече плам ще ви разкаже, че е наследник на страшен хайдутин, на един от най-големите дарители след освобождението и на първия министър-председател. В неговия свят е скъта на една забравена България. В нея той не пуска камери. Това е изключението. Вие някога мечтали ли сте за България? Той я е сънувал преди да я види. Може, кога аз бях две години на три години. Романтична фантазия. Научил се да свири хубава си моя горо, без да знае как мирише Балкана. А кога я видяхте за първи път? Аз бях 16 години. Ако сте родени тук, сигурно поне веднъж ви се е искало да си тръгнете. Но ако бяхте родени в изгнание, щяхте ли да вярвате, че това е обетованата земя? Нашата хубава природа и много ми харесва българи. Защо? Те са много добри, много чисти хора. Самите ние напоследък сякаш все по-рядко се харесваме, затова се стъписваме, когато някой непресторено жадува да е като нас. Много хубав. И е готов от 9 кладенеца вода да донесе, за да го докаже. Това е първия кладенец в Махлабабастана, построен от прадядо ми Константин Хаджикалчов в 39-та година. А по-вкусна ли е водата от дядовия кладенец? Да, точно. Много вкусна. Той има английско име, роден е в елита на Лондон и съветва кралица Елизабет по правни въпроси. Но казва, че е от тук, една изоставена махала в планината на Троян. Аз съм малко като не знам дума. Камилиан. Камелеон. Да, камелеон. Кога съм в Англия, съм много английски, имам голям любов на лов на лисицата. В България аз съм български. Сина на англичанин и българка. От баща си наследил мястото в бляскавото общество на кралството, от майка си песента за гората. Джон Бризби е правнук на първия министър-председател на Свободна България, Тодор Бурмов. Другият му прадядо е първият български милионер и пословичен дарител Константин Хаджикалчев. Дядо ми е бил изселен след 9 септември. По това време майка ми Лиляна била студентка в Лозана. Там се запознала с баща ми. Очевидно и дума не можело да става да се върне в България. В безпаметното време на социалните мрежи, в което истериите заменят историите, той се връща тук и с години събира спомени за миналото си. За миналото ни. Спасява една изгубена България. Настига я по черните пътища, среща я в села, в които отдавна няма кой да те посрещне, вдига отново падналите и къщи, разпознава я на пожълтели семейни портрети и иска паметта за нея да пребъде. Затова, освен къщите, е вдигнал и училището. Първото училище е строил в година 1861. И това е дарител, мой прапрадядо Хаджикалчо Дренски. Хаджикалчо е бил роден в Махлабабастана. По стените на училището въстават възрожденци. Генерали водят битки, царе падат и се възкачват, но портретът на основателя Хаджикалчо е най-голям. Гледа със суровото достоинство на старите българи, непоклатим като вечността. Баща на дядо Хаджикалчо е бил хайдутин. Те казват, че той е... Той нападнал керван, който носел заплатите на турската армия на бойните полета по време на войната с Австрия. И дядо ми ги обрал и избягал в тези планини с 8 тона турско злато. С легендарното злато синът на хайдутина станал голям търговец.
пропътувал далечни пътища, но и той като внука си Бризби не забравил, че е от тази махала. През 1860-та имало ужасно наводнение и мостът, по който децата от баба Стана ходили до Килийното училище в Троянския манастир, бил отнесен. Хората от махалата пратили делегация до дядо Хаджия, който по това време вече бил в Пловдив, и поискали пари за нов мост. А той им отговорил: не просто ще ви оправя моста, направо ще ви построя училище. Повече от 100 години по-късно внукът направил същото. Не просто реставрирал старите къщи на баба Стана, за да види светът миналото, поправил и училището, за да дойде бъдещето. Училището се разпадаше. Тук вече няма деца. Разбрах, че общината го продава и го купих. Сега идват деца от цяла България на зелено училище. Хем да видят прекрасната българска природа тук, хем да научат за миналото. Закачили сме всички тези картини, които разказват историята на модерна България, за да може децата просто да попиват това знание, дори без да стоят скучни часове. Окачено на стената, миналото винаги изглежда щастливо, като портрет в сепия, от който с времето тревогите се избелели и е останала само тържествеността. Ето Бризби показва прадядо си Константин Хаджи Калчев, внук на хайдутин, син на търговец, говорил 13 езика и бил един от най-богатите българи след освобождението. Казват, първия милионер. Дядо Кочо пише в спомените си, че може би е трябвало да замине да живее в чужбина. Но си казал, че ако образованите и просветени българи си тръгнат, народът ще изгуби надежда и увереност. И останал. Спечелил орден за храброст в сръбско-българската война, повел Батенберг през планината за съединението, а след абдикацията му довел новия княз – Фердинанд. Още се разказват истории за неговата пословична стиснатост. От друга страна не се скъпял на дарение. Известна е славата на троянския теснав като хора, които са пестеливи. Може би в личен план е бил по-пестелив, но както се вижда от всички хроники, троянския вестник Хемус ги отразява най-добре, а щедростта му за обществени каузи и събития е много голяма. Знаем колко е трудно да влезеш в новините на нашето време с добро. В новините на своето време Константин Хаджи Калчев успял. Във вестниците пише, че давал пари на бедните за Коледа, подарил 4000 книги на читалището в Троян и вдигнал училището. Ето така изглеждало нашето училище през 1896 година от неговото основаване. Вижте чиновете и една от нашите гордости, това е този звънец. Всяка година на ден на Свети Кирил и Свети Методий, дядо Константин идва тук, стари хора казва, на бял кон, и той дава награди на талантивни деца. И не книги, родители на деца искат подарък по-практичен. Момичетата получавали менче, момчетата тавичка. За отличен успех, като едно голямо насърчение, защото медните съдове са много скъп артикул. Бризби пази снимки на всички наградени. Потъмнели образи на някогашното ни бъдеще. Пременени и сериозни, готови да гребат от живота с менчета. Наскоро ги намерил и пак ги снимал. Сега лицата са цветни, но косите им са бели. Тогава са били малки, сега просто са останали по-малко. Бризби решил, че на България трябват повече отличници, затова и той започнал да дава стипендии в Троян. Когато дойдохме в България след промените, страната беше в страхотна икономическа криза. И се чудихме как да помогнем. И понеже моето семейство още от 19 век дарява пари за образование, просто възстановихме тази традиция. Започнал с училището, което прадядо му построил, но сега награждава всички изявени деца в Троян. Има и стипендия в Софийския университет на името на майка му. Учениците, които са носители на тази престижна награда, леко шеговито се наричат Бризбита. Те се дават за това, че повдигаме авторитета на училището. Участвах в едно състезание, което се казва Водата и извор на живот. Нашия проект беше главно за опазването с пластмасите. Опазването означава това да ги рециклираме. Вече почти 30 години Бризби инвестира в отличници. Не ви ли хрумна да вложите тези пари в бизнес, от който ще изкарате по-добра печалба?
Това е хубав въпрос. Защото ако в България има процъфтяващ бизнес, това ще помогне много на хората тук. Но аз не съм бизнесмен. Нямам нюх за печеливши сделки, пък и не съм се върнал тук, за да правя пари. Не искам да съм най-богатия труп в гробището. В моето семейство е традиция да даваш на обществото и си мисля, че по-добро от това няма. Децата го наричат Троянския лорд, макар че той всеки път напомня, че няма синя кръв. Ами, доста добър човек. Като даваме лицето. Да. Така, възпитан главно. Също много ме впечатлява това, че той е топ лондонски адвокат и съветник. На кого? На кралицата. Това е голяма чест. Означава, че си един от най-добрите адвокати в кралството и короната разчита на твоите съвети. Но да не си помислите сега, че кралицата ми звъни по 5 пъти на ден да ме пита каква шапка да сложа. Постът ми е по-скоро почетен, но все пак тя има право да поиска съдействието ми. И има право да ви звънне. Да, има право да ми звънне. Но да знаете, съветник съм на кралицата вече 23 години и съм я срещал няколко пъти, но тя никога не ми е звъняла по телефона. Знае, че му викат лордът от Троян, но иска да ги впечатли не с връзките си в двореца, а с това, че и той може да е отличник като тях. Когато те дойдоха за пръв път в нашето училище, те не знаеха нито една дума български език. Сега, за 29-ти път през месец май, те връчиха отново ежегодните награди и говориха чудесен български. За себе си си казах, ето, Джон завърши нашето училище. Кога научихте български? Аз само правя грешки. Кога аз бях тук на първия път, аз говоря с нашия управител Милко и искам идеи да правя някакъв хубав за стари хора. А аз казва за Милко, моля, тук ще имаме беселка. Не беседка, беселка. Жертви на превода няма, а грешките на езика не са убили желанието да го говори. На български ни посреща и съпругата му. По ирония на съдбата, Клеер, която е от семейство на рицари, е живяла в България много преди Бризби да стъпи тук. Баща й, сър Ричард Логан, бил посланик в София. България е како ви дом. Аз беше, ако дете тук, живее в София, във времето на комунизм. И няма възможност на хора за знае, за прави всички. И след това България е отворен и е много хубав. И аз чувствам се като у дома. В планинската махала, където са останали само няколко души, Клеер решила, че трябва да се върне духът и е направила църква. Когато дойдохме, имаше много буклук тук. Имаше един изоставен ръждив павилион. Ние измърморихме колко е грозен и на следващото ни идване павилионът беше изчезнал. Беше останала само бетонната основа. Забелязах, че е разположен на полоста изток-запад и си казах, очевидно трябва да бъде църква. Митрополитът предложил да я посветят на Иван Рилски, защото в района няма храм на българския светец. Но по това време аз работех върху иконографията на Богородица Живоносен източник. И си казах, че е по-добре да наречем църквата на нея, защото това е земя на изобилие, нацъфнали цветя и дърветата са натежали от плод. Не са православни, но най-съкровените си молитви изричат пред този алтар, за който Клеер сама е ушила завесите. Благодаря на Бог и се моля за всичките ми близки и приятели. Така в Баба Стана вече има училище и църква, и дори театрална сцена. Това е театърът. И може ли тук да направя една обява? Ако има аматьорска театрална трупа, която иска да постави на тази сцена Многострадална Геновева. Именно, пиесата от Подигото, тази сцена е направена за тази пиеса. Защо точно нея? Защото в романа тя е поставена в селско училище, като нашето. Това е чудесна книга. А частта с пиесата е особено забавна. Ще ме ощастливите безкрайно, ако видя Многострадална Геновева в Баба Стана. И понеже в романа пиесата завършва с българска песен, макар и не по сценарий, Бризби си е донесъл пианото и е готов да свири и да разказва своите български истории.
В тях има хайдути, и министър-председатели, и милионери. Мисля, че щяха да са доволни, ако можеха да видят България сега. Щяха да са щастливи, че се е върнала в правия път. Всеки от тях е помогнал на родината да направи стъпка напред. Те са будители. На английски няма такава дума – будители, но смисълът ѝ се улавя с душата. Надява се и други да я почувстват. Цялото българско възраждане е направено от хора, които се съюзяват и сами си помагат. Ще се зарадвам, ако новите български богаташи посветят поне част от своите пари на каузи, които ще помагат на други българи, такива, които не са извадили същия късмет като тях. Образованието е един от начините да помогнеш. Образованите хора правят живота по-добър. И ако след 100 години още има деца и училище, това ще е достатъчно. Урокът може да е за всичко. Някога усещали ли сте завист или неприязан заради нещата, които правите тук? Не, но може би живея в блаженно неведение. Всички са ужасно мили и искат да сме приятели. Може би защото и аз много ги харесвам. Трудно е да мразиш някой, който те харесва. Трудно е да не харесаш неговата България. Тук, в забравената планинска махала, тя е обичана. Ако досега не сте чували за Джон Бризби, то е защото той не иска. Не прави даренията си за предкамерите и не търси благодарност. И все пак, в Троян наричат на негово име отличниците – Бризбите. Нима има по-голяма благодарност от това да нарекат на теб надеждите за по-добро бъдеще.